Ти пък кой си? Здрасти. Аз съм Кръгбол, изгубих се, но това место защо изглежда добре. Имаш ли време за разглеждане? Аз съм Виктория. Ще ти покажа всичко, както искаш. Искаш ли да дойдеш с мен за покази? Защо избра да разгледаш различни човешки територии? За да избягаш ли? Не беше за да избягам. Винаги съм искала да пътувам и работата не ми позволяваше. Просто трябваше да взема решението веднъж и завинаги да напусна работа, за да мога да осъществя мечтаното си пътуване. Как планира това пътуване? Винаги съм искала да отида в Австралия. Това ми е мечта от дете. Бях в Лондон, когато започнах пътуването си и започнах да го планирам. Погледнах на картата и казах, тук е Лондон, тук е Австралия, какво има помежду им и къде искам да отида. Като цяло избрах страни, които са по-големи, на които не могат да бъдат разгледани за 2 седмици ваканция, и страни, които не са много скъпи, защото все пак веднъж като си напуснал работа, нямаш постоянни приходи и не знаех кога ще започна отново да работя. Коя страна те впечатли най-много? Всички страни ме изненадаха. Най-много ме изненада Китай обаче, защото в Китай се почувствах много свързана с хората. Много странно, защото не съм го очаквала. Все пак сме от много различни култури. Но Китай ме изненада с много любезните си, приятни хора и също така с невероятно красивата си природа. Кои са най-позитивите и най-негативите спомени от това пътуване? От среща ми с хората, през природните красоти, на които се насладих. За негативно всъщност не мога да се сетя нито едно нещо, което да кажа в момента, нито пък мисля, че може би в началото, докато пътувах из Индия самичка, ми беше малко по-трудно, защото получах твърде много внимание от мъжете. Не, че съм се чувствала застрашена по някакъв начин, но просто, може би не само заради мен като жена, всички туристи получаваха огромно внимание, просто в един момент става. Не си ли страхуваш да пътуваш сама? Не се страхувах да пътувам сама, защото като цяло хората са много позитивни, много помагат. Когато съм изпадала пристигам в непознат град, не мога да изтегля пари от банкомата, трябва да остана някъде да спа. Винаги си намирала някой, който да ми помогне. Като цяло повечето хора се очудват, като видят сама жена да пътува. И първото нещо, което правят, е да предложат услугите си, ако има нужда от нещо. Така че като цяло беше много позитивно да пътувам сама. И познаваш ли ти България? Дали ми е липсвала България? Аз от 10 години не живея в България, така че когато ми е липсвала България е било преди много години, когато за първи път напуснах. Сега се чувствам малко или много citizen of the world. Сега ти реши да споделиш тези красиви снимки с други човешки същества? Да, реших да споделя снимките си с други хора, защото моите приятели ми казаха, че трябва да го направя и го повториха много пъти. И аз накрая взех, че им повярвах, че наистина и на други, и на непознати ще им е интересно да видят моите снимки, и така се зароди идеята с изложбата. Можеш ли да опишеш дейностите на рум турите?
Room to Read прави училища и библиотеки в отдалечени селца в държави в Югоизточна Азия, Индия, Непал и Индия и Непал. Тази организация също предоставя стипендии на момиченца в тези държави, след като няколко години подред Room to Read строи училища и библиотеки в Югоизточна Азия. Им прави впечатление, че момичетата са първите, които отпадат от училище поради финансови съображения и поради културни съображения. Затова те решават да започнат да дават стипендии на момиченца. По някакъв начин аз се асоциирах с тази кауза, защото аз съм момиче, жена. И благодарение на факта, че от малка съм имала достъп до образование, успях години по-късно да изпълня най-съкровената си детска мечта, да отида на околосветско пътешествие и просто някакси всичко попадна на мястото си. Аз реших, че докато пътувам, ще събирам пари за стипендии за момиченца в Югоизточна Азия, за да може и те да имат възможността един ден да осъществят мечтите си. Планираш ли други пътешествия? Имах няколко гости от Лондон за тази изложба и те ми казаха, че ако я направя в Лондон, те ще са доброволци и ще ми помогнат. Така че може би ще я пренеса в Лондон, може би не. Със сигурност обаче това е края на пътуването, края на показването на снимки, време за мен да започна да водя нормален живот, но със сигурност ще продължа по някакъв начин да събирам пари за Room. Ние ще ви дам частици да ни посетиш в студио, когато започнеш ново пътуване. Но първо трябва да се здобиеш с космически кораб. Много благодаря за поканата, ще се възползвам при първа възможност и надявам се, че ти е харесал престоя в България.